Здравейте, YouTube, аз съм Ченгето, до мен е бандит. Аз съм тук и днес няма да се лигавя, защото съм му обещал. Как се казва света? Ченгето. Трябваше да напишеш Ан. Бандит. Аре. О, не мога това не. Така, YouTube. Добре, ти ли ще се лигавиш? Не, няма. Обещавам, няма. Аз вече съм обещал, така че съжалявам, ако съм ви притеснил, докато не се лигавя. Просто на мен нищо ми няма, на него му има. И отново ни спана в така ледена гора. Тъпата гора. Защо винаги? Защо? Няма ли в джунгла? За оцеляваме на дърво. Нека събера 20 дърво. Да си имаме. Хора, аз му показах Миналия всички епизод. програми, които той знае Да. за правене на клипчета. Не бе, всички, ама конверторите. не, конвертор няма. Плати толкова много дърво. Аз искам 20. Защо? За да не е 20. Защо па да не е Да си имаме. После да не излизам пак да събирам. поне 30? Да, Те ще бе. излизаш, бе. Ще намериш Като ще друга направим гора. къщичка. Имам пред. Или пък искаш да се оцеляваме в тази гора и те едно е зима. Ще пееме ставайте от. Още две. Надявам се да се чуваме добре. А не много силно или много слабо. О, да, гласът ми сигурно, ама със сигурност отново е насран. Ама аз съм сигурен 1 милион процента. Въпреки, че няма толкова проценти. Хо. Всичко си. И колко дей ми бие тази пръчка. Нали? Това е невероятно. Искай, айде ходим там да оцеляваме. Крава! Ти трябва да умреш. Със сигурност. You will die! Сега, не бе. Все едно пасеме крави с тази пръчка. Да. Ако намерим места... Чакай да, ако е само една, да не я убивам. Само една ли? Нека. Ние ще пасеме тези крави. Ако открием стада, не? Само иха! Ту! Добре, има още една. Има 3-4, значи 2 трябва да. Ти, съжалявам, ама ти си справа. Трябва вече. Вау! Каква голяма мина. Не съм виждал толкова много демидж. Даже знам ако ще кара. Стой, бе! Не бягай. Чекай, бе! Буш му грозен. И няма кожа. Хубаво, ви чекайте, дай манджа. Си взема картушче. Ти я прави капанче. Добре, стига. Ето там. Всички. Скажи е тука. Да оцеляваме е тука. Да. Имам преди те в тази обикновената сигура. Самотна фиганка. Това ще да кажа като е брат, но си помислиш, ще кажеш. Добре, е тука е. Да си помислиш, ще кажеш. Ще копираш нещо от едната и не го каза. Защото вече го каза един път и каза всеки. Завърнате сърцето. Да. Нека си изкопам малко камъчета. Не знам какви хора.
чувам ли се? Аз съм. Кажете ми как се чувам. Ако се чувам насрано, моля ви се, не си мислете, че така по принцип си говоря. Моля ви. Абе, аз ще... Пак ли ти предсказваш за колко ще стигне? Да, така, ще му стигне точно за 60. Гледайте са. Точно за 60 ще му се щупи кирката. Ама ако убия накрая с нея за по-малко. Аха. Ама няма да Бъгна убие. се камъчета по камъчета. Гледайте са. Какъв съм... Математик. Да, аз съм математик. Вижте сега как ще му стигне точно за 60. Да, имам двойка. Само това да ви кажа. Само една ми е. През целия живот до сега. Аха, добре. Не чупи нещо друго, само А, това те моля. добре, още за 10 значи. Да видим. Айде. Гледайте са. Гледайте какъв съм математик. Точно за 60 камъчета ще му стигне, ако не е убил крава. Не съм, аз съм добър човек. Добре, 58, защо бил 9. Та-да! Математика, бе, хора. Математика, учете математика. Това е много важно нещо. Виж отгоре се едно има камък. Я виж отгоре, я виж. Не бе. Е тук върху печката. Да. Чакай. Нормално. Не, на какво го слушаш? Искам да напишете в коментарите. Искам да разбера. Не помня какво, така че като се сетя ще ви кажа. Омага, бе, как го забравих? Обратиш фреш. Може би ще заспя и ще чуете как падам от стола. Ето сега лигалия ли се? Не малко, нали? Само малко. Много мъничко. Да. От пръст ще се направя мътичко. Това ще е много яко. Само толкова малко денег ще бие. Това много иска да кажа. Ето. Може би. Може би не. Така сега. В тази гора има много крави. Така че толкова много джубър. О, колко ягоди от малко. Гледай са. Овци. Стой. Има много. Ти мъст, дай. Ти мъст умреш. Да, кажи на хората какъв ти е текчат пака, бе? В миналия епизод каза. Имам пред... В първия, който качи... Тикви! После направихме няколко епизода, той не ги качи. Просто ги няколко, изтри. малко направих. 2 или 3. Един направихме и не го качихме сам. В YouTube. Не в Freebox. Не, всичките. Една оставя. Аз ще направя такова светеща тигра. Не, дай молите се. Молите се, не си струва. Добре, няма. Си правиме Iron Golem. Свиньо! Ще го кръстиме Байстойчо. Не го убивай. Това беше Байстойчо. Сега ще го погребем, ще му направим гроб. Да, бе, той вече изчезна. Разложи се. Вече не съществува на лицето на земята. Край. Сега и ти съжалявам. Вие вас... къде изчезна? Добре. Няма да убивам. Като се сетя как се казва моят текчер, пак ще ви кажа. Дали ще е в този епизод, нямам си никаква представа. Няма да се сети в този епизод, само знаете. Ще погледнеш ли колко минути вече стана клипчето? 10, още 5-10 минути. Така, ще
снимаме още 5-10 минути, както чухте от него. Аха! Ма най-вече от него. Сега може би трансимират знак. Може би е дошъл да ни навести. Само гледам едно клипче. Той снима с Бодилчо в Майнкрафт Емералд, омг. И знака го уби с един меч, подпали го. Крипър го уби. Не. В Майнкрафт Емералд, там където играеше с Little Lion в същия свят. Добре, тук ли ни беше поджалите? Да, мисля, че е тук. Да, некъде тук. Е тук. И така, значи... Не мога да тичам бързо. Бодилчо беше бил едно прасе. Казваше се... Не помням как се казваше прасето. Даже изобщо не го бяха кръстили. И като той умре, прасето му мина през айтемите и почина да подскача все едно и знака вика: дири прасето, все едно ти казва: дишай ми пръха. Отмъщава си. Дали ще прекараме цялата нощ живи? Ще разберете след рекламите. Това са рекламите по нова телевизия. Айде, чао! Започва епизода на Майнкрафт оцеляване. О, да! Май беше така, айде, чао. Така е тук. Късо. Късо или малко е по-на късо? На фар. Абе, на фар не е на късо. На фар, бе, така ще забележиме пустинята. На фар, малага на фар. Аре, сега на следващия ден ще търсиш пустинята. Абе, знаеш ли, че моята Майнкрафт се прецака, вече няма Optifine. Направо много се разсъжда. Си направим градинчица. Ама после, сега ще търсим... Врати! Сега трябва да си нещо направим в врати. Сега ще търсим пирамида в пустинята. На следващия ден. Дънджън. Пирамида и дънджън. Ето те са обикновено една друга. Не са. Обикновено са. Добре, това ще го запушим, не? По така да речем, так ще съм такова. Добре. Това стана много яка каштурка. Щеше да има две врати, но той тук не иска да хаби дървото. Не ми да. Не ми. Аз пък си го хабя. Трябва ни дърво. Добре, аз мисля да направя едно клипче, ама от моята къща. Ще направя едно клипче как съм оцелял в един свят, но ще е само 5 минути, за да ви покажа какво имам, защото знаете, че ми е прецакана програмата, не програмата, а нямам памет. Да, разкажа за днес. Днес си триех в C. Локален диск C и трие. Здрасти, Зон. Сега заспивай преди да е дошло, защото няма да можеш да спиш. Хайде да искам да намерим пирамида. Надявам се да не лагва клипчета. Спокойно бе, тази програма Camtasia, ама е страхотна. Да, програмата се казва Camtasia. Пише се К, това С-то. Нашата С. Да, нашето С. Нашето С. Аре, ти защо ще се подпали, ме нещастник? Защото е във водата. Виждам XP. Как се можал да ме изпуснеш? Това не е от мен. Къде си? Ама от тебе е вече. Не, няма го. Не. Пъки се. Аре, още два удара. Gunpowder. Ние си правим фойерверки. Да. Това е задължително. Да, задължително. Къде без фойерверки? Така, време е да унищожим самотната фиданка. Не! Дали ще има потомство? Ще разберете след нови реклами. Здравейте, това са новините по нова телевизия. Не, защо го правиш? Дават ни по рекламите, така че докато имаме време ще говорим. Новините са... Има потомство в Google. Така, новините са... Самотната фиданка умря, но роди две малки... Три. Дали ще има още... Три. Така. Ето, Третимир номер 2. Третимир падна. Но ние много копираме от знака, бе. Не, просто не тихи могат да. Да, Третимир. Третимир. Кой е?
Да, хубаво. Така ще си кръстим децата. Трацимир и Аз ще се Трацимир. прекръстим Трацимир. Ще накарам жена ми да се прекръсти Трацимир. Ще си кръстим децата Трацимир. Да. И даже и животните Трацимир и Трацимир. Къде си? Добре, дано ги сега ще учи. Ей, О! за малко. Къде сте свине? Добре, ами отивай сега да търсиш дънжън. Да, точно. Това ни е най-важно. Да, най-важното е, защото ще ни падне седло. А няма да ни падне, ще открием седло в дънжъна. О, не! Разкажи им какво се е случило с мен, когато умра. Няма. Добре, това стана случайно. Просто исках да така да се повъртя. Веднъж чанчиката отида назад и почна да О, ме души. това аз ли го пуснах? Не, Не. това е друго. А не, той Не, аз пуснах друго. Кралички. Съжалявам, мой. Ще остават две, айде. Нали вече? Ей, Да падна. ги убия ли тя? Казвай. Бързо Не, да й набия ли не, хедшот? Не. Айде тая. Не. Айде, ще се убия. Аз пък гледам едно куче в моя най-развит свят в Майнкрафт на Survival. И кучето ми скочи върху кактус. Тогава то умря и аз унищожих всичките кактуси и изгорях ги в една лава. На там някъде ще стане. Не знам. Не знам. Да, да, фиданката. Пораснала е вече. Едната. Аре, търси сега дънжън. Абе. Внимавай да не паднеш в някой дънжън. Няма да мра. О, ето го Трацимир номер 2. Не, Не бе, сложи го в водата, яко е. Да. Сложи едно. Ай, Само едно, да ми изкепиш моят. сега не. Плиз. Сега не. Их, какъв си. Ма, то трудно се намират дънжъни пустия. Добре, имаме Ама само аз- колко Аз стана. в един свят на Survival. Добре, аре 20 минути ще екипа. Хайде още 2 минути и 30 секунди. И Ще 20. клипчето. Ти какво правиш, бе? Рандом крафт тук. А ти? Трябва ли... Добре, трябваше да убиваш една крава. За да ми даде малко кожица. Хора, искаме много лайкове. Моля ви се, ние не сме известни хора. Просто искаме поне 10 лайка. Това ще е много за нас. Моля ви се, даже вече съм на колене. Така мисля. Да. Че, да бързай. Не, Иди. не. Има две. Ето три. Ета. Там ме дразни. Аре, да. Експито. Едно. О, перо, как мога да го пропусна? Перото е най-важното нещо в Майнкрафт. Да. Това беше смешно. А, Аре, търси дънжън. Или пирамида. момент. Лили. Ти почина да духаш на хората. Да, бе. Души им на ушите, бе, човек. Не стани да духаш. Това не бяха точните думи. О, 24 Така, секунди. Добре, нека сме тука. добре, така, последни думи от мен. Значи, В други епизод ще имаме градинка. Хаха. Значи, точните думи на знака. Когато прасето мина през айтемите на Бодилчо бяха: абе, това прасе все едно ти казва да ми го духаш. Това бяха точните думи. И хайде! И чао от нас до другия път.